Здравейте и добре дошли в едно ново видео, което днес ще играя на Car Parking, която една от тези игри, където не съм играл доста време и то имах си причина, от 8 месеца не съм отсъствал, и не съм толкова снимал на нея и днес я завръщам. Между другото, абонирайте за канала, цъкнете камбанката да ви пращам модификации, където ще качвам доста по-често видеа и лайка, ако ви хареса естествено видеото, и нека направо да започваме. Между другото, в тази игра доста съм напреднал, така ако мога да го кажа, и да, до някъде е тъпо, но до някъде е добре, че мога да ви покажа някои неща, където съм направил, и ако знаете, мои дизайни на коли, и то са някъде около 84. Сега естествено няма да ги разгледам всичките в това видео, но най-интересните ще покажа. И добре, първата кола, която избрах, където аз не знам каква е. Сега ще не 3, 2, 1 и... Не, още. Сериозно. След това, където видях, мисля, аз малко ще погледна с тази кола и ще размена. И в тази игра няма какво толкова да се прави. Мисля, има си хора, но... защо съм? Не. От тогава ми е толкова бавна колата специално. 1695 коня, уж. Това е толкова бавна, смисъл. Това е дрифтачка. Мога ли да го преместя това така, да не ми пречи толкова, но сега пък от другата страна ще ви пречи малко, но нищо. Та, както казах, в тази игра толкова няма какво да се прави. Добре, наложи се да спра за малко клипа, и тук има до мен един Little Mercedes и му пратих покана, не покана за състезание, надявам се да се съгласи. Макар че тази кола е най-бързата в сервера. Ето. Че съм да има. Някой са Lamborghini, не... BMW, не... M5 май беше. Това не знам. Няма никой за състезание, освен е толкова където там се е забил в дървото. Май той е Lamborghini тук, където видяхме. Явно. Да. Приеми бе, брат. Така не ги обичам. Добре, ще отида. Добре, тук има един с голда, като и 100% ще приеме. Ето. Добре, така ми даже май доста по-лесно ще ми. Макар че това кола доста ще изгуби контрол над след 1000 метра. И голдойката обаче е много бърза, но не знам дали е по-бърза от моята, ама 300 км за сега. И може би верно това ще се окаже по-бърза от голдойката. Или ако я бъгнал пък. Защото в тази игра аз ги виждам зад мен, те после като свършат са били пред мен и са ме били... да. Тая е легендари кола. Legendary. Просто. И да, бихме една от най-бързите коли. Явно и тая е една от най-бързите. Но нека преминаваме към следващата кола, която не знам, аз ще реша от най-готините ми. Добре, сега съм в същия град с друга кола, но избрах на рандъм от най-яките ми и се падна тази с такъв дизайн, който този дизайн аз сам съм си го правил. И да, но як е, но не е една от най-бързите коли, но все пак. Не, някъде. Но все пак мога ли да накара някой? Това фиксиране на камерата ми е много смутано. Леко. Добре, нека да си го премахна това тук. Не. Да, така. Некой минава, само мога ли да го предизвикам на отбягване? Има един чарджер, който мога да го предизвикам. Той няма да иска май.
И е Golf VIP. Макар че моята е клас настройка, а неговата не мисля. Тази. Ето още един Golf, който е двойка обаче. Неговата е седмица, така предизвикаха. Дай, напред се забия. Не, забих се. Този ми изглежда бърз. Нищо, че е двойно по-малко коне от мене. Важното е как тръгнах първо. И то доста добре тръгнах. Той е доста зад мен, но даже аз ще поведа. И изненадан съм, то мислих, че ще е доста по-бавен, но не е така. Как се забих за това? Но то Мустанг, той е от новия. Да, от новия. Който доста бърз е. И нека преминавам към следващата. Битал. Сега. Да видим коя ще може и това. Оу. Да, май са ми... не съм ми сменял гумите от доста време. Правих я дрифтачка, май ама. Сега за епизода ще смена гумите пак. Айде, нека дам и назадна. Но това ми е един от най-яките дизайни, където съм правил за кола. Екстериори. Май, така се казва. Но и един от най-бързите би трябвало. Би трябвало да е с настройка. Явно. Не може да скрия чата, че просто ме дразни малко. Не ми харесва. И нека предизвикам някой. Някой. Искам някой с някаква бърза кола, не знам. Оу, Поршето. Хиперколата. Не знам къде е, обаче. Моята е супер кола. Може да победа? Къде е, брат? Къде е? Добре, нека го предизвикам. Надявам се да победа, макар че това е хиперкола. Не е супер. Не. Кенсъл. Пак. Без да искам. Опс. Не са. Добре, че по-отделно ни пускам. Ако тази кола е с настройка, аз мисля, че ще загубя. Вижте как тръгва, брат, на толкова малко коне. И ме настига. Не настига. Добре. Тя е била зад мене точно. О, боже. Но тя е хиперкола, аз съм супер, какво искаш? И тя е много лека. Колко? 600. Нека. Аз съм 1 тон и 700 май в играта. Яско направя. Трябва му двигател на човек. Добре, аз сега тръгвам некъде с този тук. Дай да се видя. Ето. Не. Това е с богати Ширеон, май. Ширеон. Не. Добре, къде е? Не мога. Ще трябва да направя на този човек, като ме следи май. Да, по радара. Една услуга и ще се върна след 5 минути. Нека извънредно, да. Добре, вече стигнахме Монтайн, както се казва това място уж в играта. Но тук няма какво да се прави, по-скоро имам като село. Едва ми има къщи, само някакви бензиностанции, 2-3, един квартал, уж, suburbs. Нали, там пише, не на табела. Но трябва да взема от една бензиностанция пари. Какво става? Добре. Изгубих контрол от колата.
Ами колко имам тук? Не съм много, но... Тук ми се събират пари. Не са толкова много пари. Какво стана? Той е тук. Добре. Той още ме следва. Ето го. Събурбс ли, как беше? Да. Мисъл, квартал. Буквално. И то... Буквално няма и километър този квартал. И само на една улица. Браво. Добре. Време е за друга кола, където от тея ще избера, която ще... Не знам... Падна ми се с това BMW да игра, макар че не знам какъв беше модел, но е уникално това BMW, защото аз съм си го правил дизайна и съм си го тунингол и гумите съм си купил и като цяло всичко съм правил на това BMW само аз. Цветът всичко, на спойлера цветът и съм си служил сирени, че то може да... И спрех го. То го спрех? Не го спрех. Между другото, в тази игра може, ако си купиш сирени, може да спираш хората, ако са надвишили скоростта, явно. Само трябва да цъкнеш на колата, където е превишила скоростта и като тази. Не може да цъкне. Или просто трябва да мина през нея, където по-лесно да цъкна, естествено. Но пък има гати яките цветове на гумите, където това ме още повече кефи. И повече иска тази кола, естествено. Макар че аз не се давам, защото е скъпа. Заради... Виждах тук... Ах, майка... Добре. Той иска нещо, което ме пък. И това много ме кефи, че има гати цветовете на гумите. А те се плащат по принцип 10 лева. Макар че аз безплатно си ги взех заради един приятел, който има, който си е купил това. Удоволствие. Макар че. И до някъде се струва, до някъде. Повече се струва V16 да си купят тук, отколкото за цветовете. И тук може да... И за малко. Счупих си колата, полицейската. Макар че аз съм си взел двигател, който не може да бъде счупен от нищо. Мисъл. В тази игра, ако ти се счупи двигателя, колата става много бавна и няма смисъл да я кажеш, докато не го поправиш. Аз си го купих, за да никога да ми се чупи, каквото и да става. Добре, нека предизвикам някой на състезание с моята дрифтачка. Това пък е за мисъл. Друг ме предложил. Те правим, да, и те двамата отидеха да се състезават. Какво сега да правя? Той е бърз. Той не е чак толкова бърз, но ще го покават. И аз не съм с бърза кола и той не е. Кит. Супер ще е. Брат, така като се бават, не даже ми вече това. Аз съм с дрифтачка, брат, ще ме биеш. Това кола не е за рейсинг, мисля, за дрифтове. И добре, го убия го това. И то, добре. Как спират. Боже. То не мога ли да го предизвикам? Това ще е интересно. С старата М4. Май. Не пак, защо? Просто дай. Брат, ще ме биеш, виж кола си. Не, всъщност. Да, конете са повече. Толкова ли е страшна колата ми, че никой не иска? Това, че има як дизайн, не означава, че е толкова бързо, ето пак ми е джекнах. Добре, не искам с гол тройката, защото има 100% да ми бие. Пак това. Айде. Стига, брат. Я един, който ще ми приеме вече. С E60-ка, май. Аз съм слаба кола, даже не знам какъв модел на тази кола. За BMW, ама. Какъв модел?
И той ще се бави са... О, не, давай. И аз съм с дифтачка, така че... Нека гледам какво ще стане. Така че мога ли... Не стане, просто. Леле. Летя старт направих. Почти. Тая 60-ка има вид 16. Няма вид 12,5. Няма как да я бия. Но пък колата е уникална. Моята, не неговата. Неговата е нищо и няма. Мисля, нищо не е, само тъмен цвет. Не знам какъв е този червен, е винено червен. Да. Може да го спра... Не. Как ми се измъкна? Сей ти тъгни бързо и... Глоба. Абе. Гледай са как не иска. Ай, спирам. Как 5 секунд тук. И... Да. И последната кола за този епизод. Надявам се да не е повторка. Skyline. Nissan. Ами тая е една от най-бързите коли. Нека пробваме. С пак е 60. Не, сега никой няма да ми приема. Тая е много бърза. Сега ще чакам нека... Дай. Ти. Добре. Да, и той иска, и той. Това път... Ай, ще се пробвам. Мислям. Да, на дълги разстояния е ужас кола, гадна. Та, даже може да изгуби контрол моето. На колко метра там беше. Нека гледам. Макар че моята е една от най-бързите и тръгва бързо. В началото има доста голямо предимство. Не само в началото, като цяло. Но 100% в някое време ще видим на радара колата. Ами, това беше бързо, даже той се върна. Вау. Толкова ли бързо мотор? Ето се вижда, но... Нека си направя така, да се вижда хубаво. Макар че така не ми хареса как карам. Не че не е странно. Толкова бързо, дали мога да взема за... Точно ли в това ще се удара? И то... пак ли изпирих гумите на това? На това Skyline. Аз при един час няма и толкова да взема гуми. Толкова е бързо, брат. Мога ли да спа? Аз сега, ако не бех с платен двигател, ще веднага да не се чупи. Но... Ами да, само да поправя и това ще от клипа, защото повече го кътнах явно, отколкото да го заснема. Така ще няма как. Ами, това ще от клипа, надявам се да хареса. Ако така не забравяйте да се абонирате и да ударите камерата да ви пращам нотификации, когато качвам видео, където може да е почти всеки ден. Ето и един тук ми се върти с E60-ка. Но моята е по-бързо. И да. Чао и до нови срещи.